В бяла къща, скрита под пръсти листенца, живееха 10 белички джудженца. Един лаком юнак яде обед благ и взе, че изяде джуджетата до крак. А подире тоя харен юначина, кривна си калпака, на сватба замина. „Вън бре!“ викнаха му. „Идеш некалесан, а на той отгоре и вониш че…“ Що е то? Къщата е зарита в градина, навън и се зеленей комина. Давайте отговори в коментарите.